пуснем. Здрасти, Ванко. Пуста. Здравей, Пера. Радвам се отново да се видим. Аз искам да отправя моите хиляди сърдечни благодарности към теб за това, че ми помагаш за общинското и резервно жилище, което ще се намира в комплекс Брат Миладинови. Точно кой е блок не знам. Но ще започна от началото, че мен ми уредиха връзка с журналисти от Флагман, тъй като исках да си помогна за работа, да имам пари, да имам средства, с които да се издържам, да си закупувам лекарства и храна и да си помагам. Съответно, аз исках да кажа, че журналисти не публикуваха самата публикация точно както аз исках. Тоест, че... си казал нещо, което те не са го написали, така ли? Точно така. Кажи какво твоето имаш възможността да го кажеш тук и ние нямаме по-малка аудитория от Флагман, така че ще стигне до много хора. Какво си искал да им... какво си им казал и те не са го публикували? Аз исках да кажа на самите журналисти и хора, които пишат жълти клюки, публикации, статии, залъгват хората, ги заблуждават, че това, което аз исках да напиша, те не го направиха. Исках да кажа, че Петър Незамов, Перата, човекът ни е уредил жилище да имаме покрив. Ние заедно с него ходихме в община Бургас, в кметството при заместник кмета доктор Лорис Манулян и Перата наистина веднага задейства нещата ние да имаме къде да живеем аз и Галин, който той също се рачи като мен и двамата сме изстрадали и сме били по домове и сега ще живеете заедно. Сега ще живеем тази съвместно седмица, заедно, да. Боядисват апартамента, ще имате отделни стаи в апартамент, който е в Братя Миладинови, зад военна болница. Перфектен е, вие си избрахте дори и цвета на боята. Жилището е перфектно. Кажи ми какво, как се проведе разговора, защото аз водя дела срещу Флагман за клевети и съм убеден, че това, което те са направили като интервю с теб, е било с цел да предизвикват някаква интрига, скарване между нас, с цел да не се постигне крайната цел ти да влезеш в жилището си, защото те винаги искат да ме представят мен в лоша светлина, тъй като те са в сайт на Валери Симеонов, а ние с Валери Симеонов имаме личен контакт. Кажи ми за какво ти говориха те, когато беше ти там в офиса? Ами аз като отидах при един от журналисти с едно момче, тук приятел от Изгрев познат, той е към една организация за благотворителни кампании и набиране на средства за лечение на болни хора, тъй като аз му споделих, че имам здравословен проблем с черния дроб и ми е необходимо парични средства за лекарства, там за храна и за лечение. Съответно, той ме уреди, нали, за което му благодаря. Но при самото изказване аз не исках да казвам, че ще имаме апартамент. Те веднага почнаха да нахалстват и да питат къде ще ви се намира апартамента, доколкото разбрах, че ще имате жилище. И те точно трябваше да чрез тяхната журналистика и медия да благодарим на Перата, чрез Флагман, да кажем, че той е изключителен човек и помага на супер много граждани и на много хора в такива трудни и тежки моменти, в такива положения. И е вала, за което му правя да е жив и здрав. Да има повече добри хора. За мен, като беше там, за нещо говориха ли за мен? Лоши неща, хубави неща? И честно казано, нищо не попитаха конкретно. Нищо не... Нито въпроси получиха за тебе от тях. Нито нищо. И понеже те група също са писали за мен публикации, но в повечето случаи това, което го пишат, това не е по мое желание, а по тяхно преувеличение, че са журналисти, че са голяма работа, това е жълта клюка, много е лошо и е гано да заблудят и да залъжат хората и да им подхвърлят те така жълтите си номера. От една страна аз смятам, че това, нали, което в крайна сметка излезе като интервю там, в което ти молиш, нали, работодатели да ти намерят работа, в крайна сметка ще помогне, нали, на теб. Да. Но аз съм сигурен, че това е направено с цел да наскара помежду ни, да се получи някаква интрига, за да не се постигне това като крайна цел. Но като цяло това нещо също ще помогне. Надявам се и хора да се свържат. Аз сега ще публикувам. Също
информация за теб, за да мои евентуално работодатели ще потърся, за да може да работиш, ти си работиш честно от години, така че да имаш възможност да си плащаш минималния найем, който е за общината, това е социално слабо, мисля, че 17 лева на месец, нещо от род беше. Но искам само последния въпрос да задам. Във връзка с този апартамент, който сега получаваме, получаваш, кой е флагман, помогнаха ли ти въобще за този апартамент, който получаваш? Не, флагман по никакъв начин не са ми помогнали точно за този апартамент, който ще получим благодарение на перата и на господин заместник Лорис Мануелян. Точно това ще кажа да му благодарим и на заместник кмета Лорис Мануелян, който наистина е благодарение на неговите. Бързо се задействаха нещата. И също Тина от социалната работничка, която също прие нещата много при сърце и много помогна. Тук е в мястото да им благодарим на тези хора, тъй като благодарение на тях и нали, моя натиск и всичко в съвкупност доведе до това две сирачета да могат през зимата да живеят в един социален апартамент, в едно резервно жилище, което е общинско и да плащат един минимален наем. И по този начин ще имат възможност да работят и да се изхранват, а не да мислят къде да си сложат главата вечерта, защото те спат по изби, спат по улиците, квартири. По пътищата спим. Ние иска да кажа нещо много важно пред вашата камера, пред перата, пред вашия оператор, че в тази държава, нашата България, ние много честно сирачетата, понеже сме, не гледа, че сме така добри, глуповати, че сме кротки. Попадаме на некоректни работодатели, на хора, мошеници, измамници, които не използват труда за едно парченце хляб и съответно ни не осигуряват и ни дават трудов договор, ни не плащат осигуровки. Ние се принуждаваме да работим за жълчи стотинки, наистина, което никак не е нормално. Аз искрено се надявам да има повече добри работодатели, повече коректни, повече съвестни и да плащат добри пари, а не да се гаврят с нас, защото сме работили и за 200 и за 300 лева, които никак не ни стигат парите да се покриваме тоци, води, найми, сметки, лекарства и храна и така. И очакваме точно от такива като вас да ни подавате сигнали за некоректни работодатели, които не плащат работната заплата и които не осигуряват или най-малко, или поне не осигуряват на реалната заплата работниците си, за да можем да действаме както е спрямо закона. Съгласно закона и те да получат тяхното наказание и повече това да няма повторяемост. Да, исках да благодаря на перата, на господин заместник кмета Лорис Мануелян, да благодаря на Кризисен център Каритас, за което там се къпим и преобличаме, там се бръснем. Да благодаря на Червен кръст, които също са помагали с което могат. И на община Бургас, на кмета Димитър Ников, на Лорис Мануелян, на най-вече на общинска комисия за това да разгледат нашите молби за това държавно и защитено жилище и за това да имаме ние покрив, да имаме дом, да не сме на улицата, защото, повярвайте ми, в този свят, в този град има много болни, бедни, бездомни и безработни, които са в трудно и тежко положение. И благодарение на перата, нещата се задвижват, нека да има повече такива добри хора и верни като него. Аз реших да му взема една иконка, да му подаря малко символично от сърце за спомен. Това е един малък жест, за да се сложи човека в семейството. Благодаря. И да се пази Господ, да го пази и да го закрие. И две малко така мидички, най-мидички е Нора Панчи. Хора, искам да кажа нещо важно пред ваша камера. Ние сме били нападани от много лоши хора, от наркомани, от изроди. Били сме изнудвани за пари, всякакви хора има. Нека да има повече добри хора, повече верни, които да помагат на такива хора като нас в нужда. И ако има нещо, нека да се свържете с перата. Ние също ще се обръщаме към него, защото е изключителен и много добър човек. И винаги ще се обръщаме първо към него за всички въпроси, за всички проблеми, за каквото и да е. И искам да ви кажа нещо важно. Преди да нападате ние бездомни, беззащитни сирачета, първо питайте какво е на сърцето на душата. Бъдете добри, братя и сестри, бъдете добри хора, помагайте, правете, правете добри дела. Благодарности отново. Благодаря, братле. Другата седмица имаме среща с кмета Димитър Николов, за да получим заповедите за настаняването и до края на седмицата ще влезете в дома.